Здравейте всички фенове на SK Clan TV, аз съм геймплеер Вузни и тук е Ninja Kiwi FTL. И сега ще продължиме с портал 2 Co-op. И до тук сме стигнали. Добре. Ти какво правиш по дяволите? Ох, добре, стига се лигахме. Окей, добре, аз сега какво трябва да направя? Тук. Махни портала. Добре, аз ти го махна. Така. Чакай сега. Дай тук да е моя портал. Кое? Дебиш... Ма не, защо? Не, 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 не. Там правя портал, виж. Там правя... Не, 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 не става. Например, стой. Чакай сега, чакай. Я стой да пробвам нещо. Аз ще пробвам. Мърдай. What the fuck, тъпа мишка? О боже, стигаме, да. Ок, разкари този гаден портал. Чакай сега. О, какво направих, не знам. Какво направи? Какво направи? Направи портал там горе. Ох, добре. Какво трябва всъщност да правим, не го сващам. Тука... Какво? Тука пускаме... Ще ги да, точно. И ей там, виж. Ей това. Ето, виж. Оу! Пусни ми порталите. Ама да, ма после аз как ще се кача. Гледай сега. Значи, аз така ти пускам, ти си правиш там. Да, и ти сега се качи. А аз как ще се кача? Ти ще се кача. Я виж. Е това, добре, как? Чакай, аз ще видя. Аз тук ти направих портал. А, чакай, ма то трябва май... Трябва много бързо май трябва да го направим, чакай, виж. Много бързо. А, знаеш ли какво? Ами аз там да направя портал и ти след това другия тук да се качеш. Виж, не, слез от там и ми направи и там портал. Така, стой там. Така. Да, ма то пса, как ти ще минеш? Виж сега, направим портал тук. Къде? Е тук. И? И, а... Чакай, сетих се, чакай сега. И аз сега пак ми напри... Чакай сега, пак ще пратя и ще направим също. Чакай, сетих се, по-стал портал трябва да го оставя там, чакай. Сетих се, много е просто, чакай. Не, всъщност ти трябва да минеш. Да, чакай. Чакай, аз ти направя портала, се качиш горе. Ти си прави там. Ама аз не стигам до там горе. А? Аз не мога да се кача там горе. Ама не гледай, аз сетих, гледай сега, чакай. Сега аз правя тука портал. Чакай сега. Добре, жълт портал слагам. Тук, така, жълтия. Ти, знаеш ли какво? Слез... Виж, направи ето там портал. И ей тука. Слез долу. От другата страна, бе. Така. И виж сега, чакай. Не мърдай сега. Така, сега аз ще направя... Сложих жълтия. Сега си минава и влез в това. Отиви там, скочи. Сега би трябвало да стане. А, видя ли? Най-после. Аз съм джиниус. Добре, сега какво трябва да направим? Трябва да вземем това. Добре, аз те пращам горе да вземаш онова купче. Или аз ще пратя сам. Мяу! Я се блъсни. Така. Сега, аха. Да.
Сега трябва... Аз да се кача горе и ти... Омага! Така, сега вземи купчето. А, така. Слагай го, бе. Така. Още два портала. Ох, почна да ми лагва гаден фрапс. Секунда. И същия бък. Така, пак пуснах фрапса. Съжалявам, хора. Добре, сега какво? Сега... Трябва да се качиш. Добре, ти вече го направи. А след това... Ей, там горе, ма. Там, а после как ще направиш... Та стената... Това нещо пречи. Лазера. Или какво е? Чакай, да... Е, невидим я стане, така ще го наричам. Да, ама добре, ама после като излезеш, те ще се махнат порталите. Значи... А, освен аз е какво? Ти слез долу. Да. Или не, виж, стой, влез. Добре, знаеш какво? Направи си там портал и после тук. Аз ще направя тук и тук. Араде? Да, па. Така, какво виждаш там? Аз тук мога да ти направя портал. Значи и са излез там. Е, направи ми тука. И тука. Да. Добре, айде. Към следващата мисия. Ниво бе, пас по мисия. Чакай, че то станцувах така. Капан сме. Конзолата for the win. Добре. 6. Шо ли, даме ти като сдържиш кю, имаш ли други? Не, само... Само маха не имам. Ей, това не е ли бъгната? Кое? Ами, колко пъти вече не дадоха различни? Не знам. Не ме интересува. Интересува ме повече да минам нивата. Окей. Тук някакви гелове няма ли нещо? Та фа, бе? Ще я казвам ВТВ. Добре, чакай сега, какво трябва да правим по дяволите? Значи... Да, фак? Остава, бе. Добре, а как влезе там? Това какво е? Това какво е, бе? Уоу. Чакай. Чакай сега. Добре, значи... О, май сетих. Да. Ела. Значи сега, аз ще ти... Не, ти ми напри... Чакай се кача. Не, фак! Чакай се върна. Значи... Правиш ми тук... Ах, как... Мале, гаден фрапс! Мале, много верно дразни тоя фрапс, честно. Бати, уж друг пъс. Да, портал ти като... Така, пак пуснах фрапс. Виж сега. Сега виж, ти като... Виж, правиш ми там. Или не, виж. Аз сега си правя тук портал.
а ти отиди от другата страна и ми направи там на другите стени, където са наклонени портал. Готов. Така. Добре, сега. Сега ти същото. Натиснах сега купчето. Идва. Купчето. А откъде идва? Ей го! Взимай го. Сега ти трябва да направиш същото. Да, просто. Сега ще ти направя. Ти си направи там, аз ще ти направя тука. Готов? Да. И не мърдай като летиш, че няма да оцелиш порталите. Това много е забавно. Йоху! Айде. Сега. Уоу. Не исках да... Покарай. Купче. Добре, тук май това... Тук не може портал, Слава. Тук няма... Тук не мога да правиш портали. Не. Не. О, ето тук има портал. Но за къде? Ето тук има. И там ще ти сложиш. Сетих се, гледай сега. Купчето да падне там. Май ти натискам купчето и после ти трябва да го хванеш. Тръгни сега. А къде е купчето? Ей го. Но ти трябва да го... Илия, чакай. А, да. Добре, значи какво трябва да правим по дяволите? Така е май. Давай, натискай. Не. Стой, аз ще кажа кога рано натиснеш. Давай. Пада, лети към портала. И падна. Значи, давай. Чакай. Е, не мога да го стигна. Не трябва да го хванеш. Не мога, покалено е високо. Чай, сега като пак минеш. Чакай, то трябва при самото влизане в портала. Чакай сега. А не, то докато падне. Давай, натискай. Да, докато падне. Вау! Никак си оцелил. Боже, таман щеше да успеш да... Такова, да го хванеш. Добре, чай сега. Давай. Yes! Аха! Да, нали? Да, само не го пускай. Така, дай го. Добре, аз ще отида натам. И сега пама водата. Окей. Айде, слагаме и тръгваме до следващото ниво. О. Ей, стига маха. Тога ще спамя. Заби ми клавиатура там, френс. О. О! О!